Здравейте! Едно кратко видео с идея как може да използвате своя компютър, докато работите на него, да произвеждате или, както казваме, копаете криптовалута. Може да ви топли през зимата. Ето нагледно. Виждаме, че копае с 660 хаша секунда. Това е така, защото има 3 видеокарти Radeon RX 480, всяка по 220, грубо прави 660. Къде съм побрал тези 3 карти? Сега ще разберете. Ето, първо да го видим отвън. Махнал съм CD-то и на негово място съм сложил един вентилатор 140 мм, който вкарва студен въздух. Това не е единствения вентилатор. Сега махаме капака и какво виждаме вътре? Само да оставя капака. Така. Значи цели 3 видеокарти копаят в момента. Тези две са в това от PCI Express слотовете. Така, може да видите. Едната работи. Другата съм намерил такова, третата нестандартно решение с планки от кутия, закрепена с рейзър отдолу, доста добре е, стабилно е, срещу вентилатора, който изсмуква топлия въздух и го изкарва отвън. Едно малко калориферче, тези също духат доста топъл въздух. Ето ви в по-далечен план цялата кутия. Така, копае си. Още един вентилатор е монтиран тук долу, за да вкарва студен въздух към видеокартите. Така. Импровизирах общо взето. Захранването е достатъчно мощно, за да може да захраня тези 3 видеокарти. 800 вата е. Надявам се, че се вижда. И така, общо взето, това е цялата работа. Разбира се, при наличие на други кутии и други компютри, може по друг начин да бъде реализирано. В най-лошия случай поне с една видеокарта. В някои случаи, както в моя случай, с цели 3. Това си е половин риг. Повечето ригове колегите ги правят по 6 карти. Тук в този компютър са 3. Това е от мен. Ако искате повече инфо, ще оставя контакти под това видео. Свържете се с мен, ще се радвам да съм полезен. Всичко добро, успех!